Пред всички входове на хиподрума се тълпеше весела, любопитна навалица. Може би най-пърстрородната тълпа, която някъде се е виждала по света. Един до други се блъскаха представителите на всички народи от изтока и запада. Белорики венецианци, обвити в копринени пъстри наметки, знатни копти, мургави, накичени със злато, облечени в широки светли дрехи. Алемани, едри, стройни, русокоси с ясни зеници. Черноки, фрушки барони с ризници от ситни хълчици. Руменолики, бузести фламанци. Кадрокоси арменци с извити носове. Търговци от Пиза и Генуа, от Лил и Марсилия. Рицари, тамплиери и оханити. Мургави островитяни, гърци от Елади и Никея. Българи, сърби, руси с бели кожени гугли. Под стъпалата на хиподрума отдавна вече бяха насядали десетки хиляди жители на световната метрополия, дребни търговци, чиновници, моряци, занятчии. Часове наред те чакаха търпеливо започването на турнира, дошли от ранна утрин, за да вземат по-удобни места. Там те закусваха и обядваха, търгуваха, разказваха истории и приключения, подрямваха. Откак последният Василевс, предателят Мурцуфъл, бе избягал от Константинопол, церемониите в хиподрума бяха добили повече западен, отколкото византийски оценък. Императрицата не се явяваше вече в галериите на църквата Свети Стефан, заобиколена от евнуси и придворни. Сега тя също наравно с императора вземаше място в царската катизма, разположена на високи колони, няколко ката над земята, свързана чрез вътрешни дворове, затворени градини и галерии със самия свещен дворец. Полека-лека огромната навалица изпълни всички места, затихна, улегна в тръпно очакване. В карцерите рицарите чакаха условния знак да се вдигнат пред тях решетките, да буйните им персийски или арабски коне да пристъпят с дръзко нетърпение на арената. Изведнъж всички люди наскачаха, размахаха ръце, почнаха да викат с ярка смесица от наречия. В императорската трибуна се бе появила Мария, заобиколена от шумна бляскава свита, облечена в светла куприна с диадема и лека наметка. А нали бе заминал недавна да обиколи тракийските гарнизони и да приеме новоукрепените кастели. Преди да потегли за новия поход против сърбите, той искаше да остави държавата си засилена и вред. Но този път той нямаше да предприеме бран само за да изпълни съюзния договор с цар Борила. Той сам бе дълбоко обиден и огорчен от безславния край на похода, който бе изложил рицарската му чест. В мига, когато войскарите на Стреза, разнебитени от внезапната смърт на своя вожд, чакаха подкрепа от съюзниците си епирци, деспот Михил бе тръгнал против тях, заемайки земите на убития севастократор. А вечните недоволници, ломбардите на Биандрата, вместо да се притекат на помощ на своя притеснен сюзерен, веднага бяха използвали мъчнотиите му, за да вземат други стрезови земи. Наистина, Михил Епирски твърде скоро бе получил възмездие за безбройните си вероломства, а да целта на похода не само, че не бе постигната, а напротив, положението му се бе още повече влошило. Недоволството против Борила растеше от ден на ден в България. Всеки миг можеше да се очаква избухването на бунт и завръщането на Асеновия син. Това бе най-лошото, което можеше да се случи. Това значеше подновяването на старите борби с българите, най-опасните и силни противници. Борил трябваше на всяка цена да се закрепи на престола. И Анри се надяваше с помощта на крал Андрея да сломи лесно новия нечакан враг, който се бе появил в лицето на Сърбия. След проверянето на похода, великият Жупан бе надминал всяка мярка на своеволията и надменността. Той открито се бе свързал за в съюз с новия епирски деспот Тодор Комнин, бе дал сестра си на Теодоровия брат Мануил, дирише подкрепата и приятелството на венецианците в Рагуза. И сам се ожени вече трети път за Анна, дъщерята на покойния Риньери Дандоло. Но тия нови съюзи на сърбите бяха ясно насочени против константинополската власт.
Затова Анри бе заминал да прегледа последните укрепителни работи, за да може да остави кастелите под охраната на малко войска и да вземе със себе си възможно повече сили. Мария поздрави с леко и гиздаво махане на ръка, приветстващите я тълпи, седна на престола. В ложите отстрани взеха място сановниците и свитата. Дълго тълпата не можа да се успокои. Внезапно забравили игрите, които можеха всеки миг да почнат, всички впериха очи българката, дъщерята на Калояна Ромеоктона, изтръпнали от любопитство и възхищение. Херолди затръбиха високо и тържествено. Екнаха музики, барабани, флейти, кларнети, зашумяха ярките руби на дамите, облечени в куприни, които китайски търговци носеха от Антиохия. По тръбите на херолдите заплющаха прапорци на най-знатни имена. Пазачите вдигнаха една от решетките. Пъргави жребци излетяха навън. Особено възхищение възбуди един от рицарите, който майсторски караше коня си да се изправя на задните крака и да се върти в кръг. След тия начални леки игри следваше веселата квинтана. Пред императорската ложа бяха поставени изкуствени железни рицари с копия и щит в ръце. Състезателите трябваше бързо бягство да ги ударят по средата на гърдите. Ако ударът не сполучеше и попаднеше в страни, куклите се заклащаха, обръщаха се около себе си и удреха неумелия рицар с копието или щита си. Наскоро целият хиподрум екна от дълги звънливи смехове, високи писъци и женски кикоти. Несръчните рицари се хвърляха още по-яростно върху куклите и често получаваха зашеметяващи плесници от щитовете или порядъчни удари от копията на чучулигата. След тях на арената излязоха 12-тина леко въоръжени рицари, които разделени на две групи се преборваха, като се мъчеха в щитовете си да щупват леките копия на противниците. Следваше втората част от турнира. На арената, посипана с жълт пясък и кедрови стърготини, излязоха великолепни конници, тежко въоръжени, с смъкнати наличници и облечени в богати чулове коне. Всеки носеше на лявото си рамо кордела с цвета на дамата, за която искаше да спечели победата. Притиснали с лява ръка щита до гърдите си, а с дясната копието под мишница, те чакаха условния знак, за да се впуснат един срещу други в отделен двобой. Всеки имаше свой определен противник. Когато смъкнеше от седлото врага си, победителят почваше двобой с победителя от друга двойка, докато накрая победителят на всички получаваше определена награда. Херолдите съобщаваха един по един имената на бранниците, все знатни бляскави имена. Ала между тях имаше и неизвестни, малко познати. Някои искаха да запазят пък тайната си и не известяваха името си. Обикновено най-смели и ловки биваха най-неизвестните, които чрез турнира искаха да спечелят слава и име. Един херол вдигна меч високо във въздуха. Тълпата настръхна, затъй дъх. С остър блясък мечът се спусна към земята. Като мълния се разминаха двойките във песен устрем. Няколко рицари паднаха от седлата си, поразени от внезапен страшен удар. Няколко копия се пръснаха на хиляди парчета. На двама-трима шлемовете се смъкнаха от главите. Все по-тесен и по-тесен ставаше кръгът на състезателите. Накрая останаха само неколцина. Един бял кон с ясно синьо покривало, чийто рицар носеше също такава синя туника и синя кордела на рамо. Това бе цветът на Йоланта дю Кортене. Имаше три черни коня с рицари, които носеха цветовете на три от най-красивите демоазели на императрицата. Пъстрите чулове бяха нашарени с гербовите знаци на благородните девойки. Един червеникъв жребец носеше чул, дълъг до земята, поръбен с кожи на края. Кавалерът му имаше кордела с цвета на Оте дю Монбелияр. А най-голямо любопитство събуждаше рицарът с ясно сребристия кон, чийто чул бе обсипан с знаците на императрицата, златни кръщчета на ален фон, а на рамото му се беше също подобна алена кордела. Всички следяха с напрегнато внимание коя дама ще бъде победителка на тържеството, чия кордела ще бъде знаме на турнира.
Два от черните коне бързо се отстраниха. Една синя кордела се препрете в нозете на Белия. С бързо движение Йоланта дьо Кортене свали синята лента от косите си и я хвърли на един паш, който я занесе на кавалери. След черните се оттегли червеникавият. Останаха Белият, сивият и последният от черните. Крайният двубой остана да се води между черни и сивия. Чия кордела щеше да победи? На Мария или на Алис дьо Брашо? Ясно беше, че за да дръзне да сложи върз рамото си корделата със знака на императрицата, рицаря трябва да е бил много уверен в способностите си. Дамите следяха с затаен дъх смелия двубой. Мария неволно се облече, очите й пламнаха, тя едва запазваше привидно равнодушие и издържаност. Кой се бореше тъй безумно дръзко заради нея? Рицаря с черния кон се спусна с наведено копие и се помъчи с назъбения му край да скъса кожените каишки, които крепяха шлема на неизвестния бранник. Ал успя да зърне само блясъка на очите, които горяха зад кръста, който пресичаше наличника по средата. След малко копието на черния се разби на хиляди парченца в щита на непознатия. С мълниеносно движение сивият се изправи на стремената, вдигна тежко копие и свали черни от седлото. Целият хиподром избухна в безумен рев. Всички наскачаха на крака, обърнати към царската ложа. Втората част от турнира беше спечелена от Мария. Тя се кланеше, леко усмихната на всички страни, от време на време вдигаше ръка с приятелски знак, размахваше пурпурно-цветна кърпичка. И тълпите подемаха още по-силно неудържимите си приветствия, сякаш грохот от разбунено море. Третата част на игрите, най-главната от турнира, започна с истинска битка между две воюващи групи. Ала наскоро залича, че победата клони на страната на групата, между която бе и сивият кон на непознатия рицар. Смесиха се в бранни викове, блясък от копия и щитове, веещи се пера и купринени чулове, всички рицари. Със страшна сила и дързост, сивият поваляше наоколо си всички врагове. Накрая той остана сам срещу четирима от другите. Сякаш вихър се извина арената. С чудна ловкост, непознатият се провря между копията на противниците си, след това с майсторски скок бързо се извърна и нападна. На третия свали шлема и щупи копието, на четвъртия отне корделата от рамото. Победител на турнира бе непознатият рицар с сивия кон. Като бурно море се развълнуваха тълпите. Херолдите протръбиха края на игрите. Непознатият бе поканен да свали наличника си. Ала той отказа. Той не искал слава за себе си, а слава за своята господарка. Императрицата го покани в ложата, той коленичи пред нея. С лявата си ръка Мария взе копието му, а с дясната го увенча като победител. След това му даде наградата – кутийка от позлатено сребро, в която имаше два чифта зарове от слонова кост, накичени с дребни рубини. Нямаше по-любима игра за рицарите от игра на зарове. Тя помоли още веднъж непознатия кавалер да открие лицето си и истинското си име. Той повторно отказа. Слезе на арената, качи се на коня си и препусна към изхода. Наскоро изчезна от очите на неколцината рицари, които го бяха сподирили. Корделата на Мария остана да краси входа на хиподрума. Кръчмата кипърско вино събираше многолюдна и разнообразна тълпа. Гостите ходеха там не само заради хубавите вина, които Кир Мануил доставяше от всички краища, прочуди с лузята си, не само за чудесната пържена риба, а също защото в тая кръчма се правеха търговски сделки, научаваха се последните новини от чуждоземни матроси, пошъпнати на ухо се узнаваха всички тайни на високородните семейства. Там не ходеха рицари и патрици, защото смятаха за унизително да се смесват с простия народ. Но народът пак знаеше всички техни най-скрити прегрешения и вещаеше съдбата на тия, които се смятаха на върха на своята мощ и слава. На скелята бяха привързани леки лодки, дълги едномачтови корабчета.
Големите галерии на различните народности бяха закотвени далече. Затова в кръчмата се срещаха и древни търговци, прекупвачи. От пъстрата носия не можеше да се познае кой от каква народност е. Някой можеше да носи латинска шапка и персийска наметка. Други бяха в скитска носия, ушите от венециански плат. Крайна тъбова маса с дълги пейки от двете страни бяха насядали люде, които едновременно говореха на своето родно наречие, но всички по някакъв начин се разбираха, като смесваха латински и гръцки слова в речта си. Хир Мануил наблюдаваше своите по-млади помощници, как тичат и разнасят печено овнешко или хиоско и сицилийско вино в тесни високи стомни. Някъде се издигна остър спор между пизанци и генуезци, другаде фламанците и ломбардите понечиха да извадят ножове. Двама гърци се сбиха с един венецианец. Но всичко бързо утихваше и отново се зачуваха високи гърлени смехове, провиквания, песни. Услужен виночерпец се застояваше край масите, слушаше усмихнат някоя по-дръзка шега, разделяше тия, които от думи искаха да минат към дела. Понякога той внимателно се услушваше, запомняше някое по-особено изказване, някоя необикновена клюка, някое правдиво мнение. Зелените му очи, почти закрити от гъстите черни вежди, често блясваха от почуда или скрита усмивка. Някъде се издигнаха пияни гласове. Той се затича нататък и помоли за примирение и тишина. «Лесно ти е на тебе, Кир Григори!» Удари юмру по масата един фламандски сержант с дълга посивяла коса и мършаво лице, насечено от много белези. «Живееш си тука в родния дом, имаш си жена и деца, ядеш печено месо и пиеш кипърско вино. А аз от 10 години не съм виждал родината си, семейството си. Стоя са кат крак, вече никъде не ме щат. Ще трябва да отида да работя земите на някой барон, удостен с богат феот, или да мета складовете на някой генуезски търговец. Не мога да събера пари за път до Брабант. Да не ви е карал някой да идвате тук, побратиме?» се обадил с сената маса някакъв румеец от островите. «Не сме ви канели. Ограбихте ни до просъщ като яга. Сега изядохте всичко и почнахте да хленчите като баби. Разорихте ни, докато ви съберем 200 000 сребърни марки, за да може и саковият Алексий да плати на дожа уговорената сума». «Не е вярно», скокна сержантът. «Можаха да съберат само 100 000. Лъвската част взеха венецианците. Броиха им 50 000. На това отгоре им дадоха още 35 000 за някакви стари дългове. А останалото го подариха нашите барони. Какво остана за бедните войскари? Белезите от раните и гладът. Но ядохте бой от българите, та ще помните, докато сте живи». Като споменаха българите, изведнъж всички замлъкнаха. Побързаха да преминат нататък. «И румейските архонти не се отличават много от западните барони», се изсмя високо един сириец и си наля нова чаша вино. «Началникът на флотата търгува с държавните корабни платна, весла и въжета. Затова италианците ви бият като морска сила». «Така е», изнамжа един търговец на зехтин. «Навъде ли несметен брой от купчици, събирачи на корабен данък, земемери, колкото жаби имат в Египет?» Сирецът пак си наля нова чаша, наля и на латинския сержант, който злобно си смя. «Каза Египет, да. Търговията с него дава на венецианците големи изгоди. И за да не се лишат от тях, те подтикнаха нашите барони да изоставят нападението над Египет и да си търсят бедата в тие покрайнини. Само ние, простите сержанти, се намерихме глупаци да вярваме, че бароните са вдигнали тие войски и плащат скъпо и прескъпо на венецианските кораби, за да отидат да отнемат Ерусалим от ръцете на сарацините». «А какво да кажем ние?» се обади някакъв мусинополски търговец. «Когато венецианците ни изтласкат от всички пазари. Ето и пизанците имат повече права от румейските търговци. Златната нумизма вече е сплав само от сребро и злато. Цената е една трета от истинската. Старата нумизма няма 12, а само 4 милиарсии. Най-красивите ни квартали са заети от чужденците. Румейската войска е съставена само от варвари, които се заселват на нашите земи при условие да станат бойци.
Той се наведе на ухото на другаря си и тихо пошепна: а ни управляват пак двама чужденци. Един фламандец и една българка. Ала всички чуха и се спогледаха и стръпнали. Озърнаха се боязливо. Дори виночерпецът със зелените очи се извърна и побърза да довърши сметката на един такач на куприна. А ти за какво си станал на стари години, войник? Попита сириецът един побелял мъж в доспехи на конните войски и му наля да пие. Мрачният, сух, жилист търкият се навъси още повече. На ладене ми трябваха две магарета, за да пренеса житото, което купувах за една златна нумизма. А сега нося на рамото си това, което купуваме с две нумизми. Не мога вече да се изхранвам само с труда си. Само един русокос младеж с весели светли очи не се бе обаждал до сега. Ядеше и пиеше мълчаливо. Слушаше и кимаше с глава, но не говореше. Когато плати и си отиде, всички го изгледаха, докато излезе навън. След това такачът на куприна тихо каза: струва ми се, че този е някой избягал роб, но се укрива. Та не е главатар на разбойници? Попита плахо островитянин. На нас ни дотегна морски разбойници да ни грабят и отвличат. Не, този ми прилича на латински техникар, който се е заселил в пренията на барона си и там получава по-голяма плата от тая на местните люде. Много харче. Видяхте ли как беше облечен? Може ли ромеец днес да носи такива дрехи? От данъци ще ни разсипят. За сгради и градини, за строеж на крепости и кораби, за минаване по мостове. Остава да плащаме данък и за въздуха, който дишаме. Изръмжа търговецът на зехти. Тука не чух един човек да се похвали с нещо, каза весело сириецът и наля на всички от новата хкана хиоско вино, което Кир Григорий услужливо се притеча да донесе. Аз се разорих, като продадох житото си на по-ниска цена, отколкото струва добивът, промълви като на себе си някакъв земевладелец от Аркидиополския край. А сега тук станах кърпач на обувки. Но еснафът се мъчи да ми подлее вода, защото не съм от тукашните. Аз пък съм от тукашните, но сега съм без работа. Въздъхна един красив момък с лице на древно изваяние. Наклеветиха ме, биха ме с камшик и ми отнеха правото да работя в сдружението. Бяхме се скарали с някакъв ариец за една девойка, затова той излъга пред епарха, че продавам сапун с по-малко мазнини. Ами ти защо не го наби, глупако? Си изсмя сириец. Да не знаеш, че друго правосъдие няма днес? Ако го е било страх от тебе, не ще е посмял да те клевети. Всички дружно се скикотиха. И аз дирих правосъдие пред моя барон Рене Даро, защото ми отвлекоха годеницата, но после се разбра, че той самият бил пратил да е откраднат. Мина времето, когато рицарят можеше да каже, че душата му принадлежи на Бога, животът на краля, сърцето на дамите, а честта остава за него. Днес душата им принадлежи на златото, животът и сърцето на грабежа, а чест дали останала? Така беше. Но сега, откакто управлява Анри и почнаха да дават високи служби на ромейските архонти, малко се поизмени. Има повече правда. Благоразумно се намеси търговецът на зехти. Каква правда искаш от чиновници, които си закупуват службите на наддаване? Нали после трябва да си изкарат дадените пари? От чий гръб? Нали пак от нашия? Кой ядее чемичения хляб? Архонтите ли? Кой се прибива над берите? Бароните ли? За всичко се граби простият народ. Той храни, превозва безплатно пътуващите велможи, пабилите ромеи или венецианци и лобарди. Той подковава безплатно конете им. Той купува оръжието за стрелци и копиеносци. Той гладува, за да издържа дуксове и катепани, трактори и протокентарси, конетабли и дявол знае още какви са се навъдили там тунияци. Всички се обърнаха към новодошлия, който едва седнал и поръчал виното си, се бе намесил в разговора. Никой до тогава не бе го виждал в таз кръчма. Наречето му беше чисто гръцко, но изговорът по-особен. Гостите един по един почнаха да се разплащат и да се изнизват, като хвърляха плахи погледи наоколо.
бяха попрепили и доста развързали езиците си тази вечер. Навън пазарът все още беше препълнен с купувачи и търговци, които продаваха стоките си на открито. Всеки крещеше и предлагаше хиоска мастика, руски кожи, анадолска вълна, плотове от Тоскана и Фландрия, български босък, лен от шампан, боруйска пшеница и източни благоухания. Двама от редовните посетители на кръчмата се подкрепяха един друг, като се завръщаха към жалките си обиталища в далечните предгради. Генуезците вече се разпростяха по цялото крайбрежие, византиите се мъчат да настигнат венецианците, всеки се грижи как да натрупа пари и имоти, а ние наивниците тръгнахме да освобождаваме гроба Господен. Мълвежа с натежал език фламандецът. Дамите им пристигнаха от замъците си и сега вместо да гледат турнири край Луара, забавлява се хиподрума край Златния рог. А бедняците взеха кръста, за да скитат като просеци с кръчмите и да чакат някой да ги почерпи. Ама добре ми се пада на нашите надменни вождове. Първият горделивец го плениха при Адрианопол и умра неволник при Йоанис. На другия местните бугри му отрязаха главата при Мусинопол. А третият, той избухна в неудържим кикот. Дожът Венециански умря от бягане. Яздиха като луди, а Йоанис победите им чак до морето. За два дена непрекъсната езда минаха тот за пет дена и си попиха задника от препускане. От това загина надменния Дандоло. И сержантът дълго и сърдечно се смя. Ами, нали беше сляп? Как е водил бой и яздил кон? Попита недоумяващ островитянинът, който не беше толкова пиян. Ха! Бой той никога не е водил, защото в битката при Адрианопол си стоеше само при запасните войски. Когато видя, че бодоеневите люди загинаха, той не им отиде на помощ, а нареди да се запалят огновете в стана, за да излъже българите, че уж има многобройна войска. И тайно се измъкна със своите и напусна полето на битката. Очите му бяха ясни и сини, но той не довиждаше, защото някога на млади години го ослепили Константинопол проклетите ромейски архонти. Като влизал в приемната зала като посланник на Венеция, те отправили към очите му някакви огнедела, от които се повредило зрението. Затова ги мразеше така византийците. Той се спря, облегна се още по-крепко върху рамото на другаря си и едва чуто промълви. Но сега дъщерята на Йоанис добре ги нареща. И гръмко се изсмя. Сириецът не запита нищо повече. Продължиха пътя си, всеки погълнат от същата мисъл. Регентката. Какво се криеше зад тези загадъчни очи? И всеки тръпнеше при неумолимата воля на всемогъщата баюла на императора. И латини, и ромеи, и барони, и прости технитари. Защото нейната дума не ставаше на две, а всеки си имаше по някой по-голям или съвсем мъничък грях, който не беше приятно да се яви на бял свят. Защото никога до тогава по-строга и по-справедлива ръка не бе прилагала законите в източната империя. Плясъкът на водите се смесваше с веселия звън на китарите и високия смях на гостите. Рицарят Рене Дарл приемаше в този непоносимо горещ ден градината под гъстите лозници, пред чието листа слънцето едва си пробиваше път и трепкаше по храстите с дребни рози, които изпускаха остри ухани, по-разлените води в широките чебори, където рицарите се разхлаждаха от жегата, лъхаща от южния бряг на Пропондита. Млади моми в леки туники без ръкави разнасяха подноси с млинчета, плодове и заледени напитки. Отвръщаха шеговито на закачките и остротите, които домакинът и гостите му весело подхвърляха. Не се чудя, че малцина от вас се сещат да повикат благодарните си съпруги от Прованс или от Шампан. Се закани с престорена строгост стария трубадур Фалко, който умееше на всички езици и наречие да пее и да справя весели историки. Щом такива изящни демоазели ви изтриват гърба или подават чаша с хиоско вино, се изсмя гръмко един венециански морски офицер с черна превръзка на дясното око. Не ми се закамайте, макар че сърцените ми взеха гледеца в боя при Акра. Мисля, че все още добре виждам. Но не смятате ли, драги приятели, че в далечната родина, в
Вашите благородни дами ви отвръщат по същия начин. Колко години вече не сте се завръщали от дома си? Един фламандец с прошарени коси, който бе отказал да се разхлади в мамещите води, извади от джоба си един ключ и го размаха. Ето най-верният страш на добродетелта. Общ кикот отвърна на думите му. Не смятате ли, драги тиери, че те могат да си поръчат втори подобен ключ, за да се освобождават от време на време от железния корсет, който ги стяга от кръста надолу? Разправяха, че някаква много благонравна дама от Бургундия вече три пъти дарила далечния си съпруг с по един прекрасен младенец. Истинско чудо! Фламандецът изкриви уста в пресилена усмивка, за да отвърне с нужната хапливост, че са такива чудеса обикновено дяволът помага, дори когато съпругът не е тъй далеч, а замине само за две седмици на поход към Никея. Но понеже засегнатите лесно можеха от думи да минат на дела, за да се избегне някоя свада, младежите бързо подеха весела песен и се заозъртаха. Но къде е Мерлин? Без него може ли веселба? Тука! Как може без него? Прозвуча пискливо гласът на Шута Джудже, който изскочи от една беседка с лира в ръка. И веднага запя най-новото си изобретение, съчинено по случай папския концил. Анатема на бабите, които не се оглеждат. Анатема на богатите, които не пируват. Анатема на сиромасите, които не работят. Анатема на монасите, които не пият вино. Анатема на играчите, които не си залагат ризата. Двама играчи на шах, които бяха пренесли играта си дори във водата върху малка дървена масичка, вдигнаха очудено глави, понеже смеховете и закачките се отнасяха за тях. Анатема на момците, които не задират момите. Анатема на... И шутът Мерлин щеше да продължи дръзките си намеси, защото в тях често се криеха горчиви истини, които само той се усмиряваше да каже, когато изведнъж на стълбището, водещо от летния палат на рицаря към обширната градина, се появи един валет. Той ръкомахаше и викаше нещо неясно. Докато разбера тревожите му причини, зад него се появиха чест копиеносци в червени туники с сребърни шлемове. Императорските стражи! Думите замръзнаха на устните на Рене Дар. Твърде често стражите на регентката почнаха да се явяват незнаем час на незнайни места. Само мисълта, че някой невидимо бди и следи всяко нечестиво дело, караше мнозина да изоставят злите си замисли, да тръпнат за сторени някога неправди, да се вслушват безпокойно в гласа на пробудената си съвест. Защото след като рицарят Рене Дарл получи заповед за заточение в отвъдморските южни земи, след като епархът на Сапунджийския снаф бе известен, че уволнен от службата си, а началникът на флотата бе съден и осъден, излезе указ, в който се отменяваше данъка за преминаване по мостовете, цената на житото се намаляваше, на чиновниците се забраняваше да откупуват службите си, а на бедните сержанти и кръстоносци, които искаха да се завърнат в родината, се даваше право на безплатен превоз държавните три реми. Но никой не знаеше, че в безсъните си нощи баюлата на империята прелистваше страниците на древните и четеше внимателно мислите на мъдрите от преди хиляди години. Управникът да не става насилник, свободата да не става безначалие. Както опитният корупчия води кораба между скали и водовъртежи, така и управникът да помни златната среда. Само със силна и справедлива ръка се създава нещо годно да живее в мир и правда, в истина и радост. Височината се издига върху низината. Как би съществувал високият сановник, ако няма опората на народа? Този, който познава своята слава, но умее да бъде скромен, само той заслужава правото да управлява. Анри дълго остана замислен над посланията, които бе получил от Запад, поразен от страшните и невероятни вести, които бяха дошли. Зет му Пьер до Куртене съобщаваше за нечуваната победа, която френският крал Филип Август бе нанесъл при Бувин на съюзните си противници. Английският крал Йоан, алеманският император Отон, фландърският граф, лотаринският херцог и други мощни барони. След битката на Карл Мартел против маврите, това бе втората голяма победа на французите, откакто бяха създали своя държава. Император Отон бе избягал заедно с брабанския херцог,
а болонския граф и Фердинанд Фландърски бяха паднали в плен заедно с брата на английския крал, граф Салисбъри. Отрупан с вериги, надменият фландърски владетел, следван само от вярното си куче, обграден от две дружини копиеносци, бе преминал в проста дървена двуколка позорния път до Париж, където бе мечтал да влезе победител заедно с Султон и Юан Безем. И сега фламандците трябваше да събират с подписка нужните пари, за да платят огромния откуп за пленника, който искаше Филип Август. Анри реши да отдели 10 000 ливри, за да освободи племенника си. Ала се тревожеше повече от второто условие на френския крал, което жителите на Велансиен и Пари Касел никога нямаше да се съгласят да изпълнят – да разрушат крепостите си. Как щеше Жана да се справи в тие трудни времена без подкрепата на чичовците си и Ферранте? След това мисълта му премина към собствените му грижи. Предстоеше женитбата на Йоланта с венгерския крал и подписването на съюза против Сърбия и епирци. Новият епирски деспот бе 100 пъти по-жесток и вероломен от покойния си брат Михаил. Честолюбието му нямаше граници. Дори си бе прикачил 3 знатни имена като представител на най-видните византийски династии – Теодор Комнин, Дука Ангел. И на юг бе неспокойно. Ласкарис бе паднал в плен от тюркмените, които го бяха освободили само срещу висок откуп, а Давид Комнин бе убит в Бран против селджуците. От друга страна и Слав го безпокоеше. Носиха се слухове, че преговаря за нова женитба с една от дъщерите на Теодор Петралифа, брата на епирската деспотица. Носиха се също слухове, че Биандрат е смятал да се върне отново в Тесалоника и да почне старата борба. Императорът махна с ръка. Грижите нямаха край. Най-хубавите му години бяха изминали в тежки борби и неспирна брана. Две жестоки бръчки свиха в горчивина ъглите на устните му. Младостта му щеше да отшуми сред безкрайния низ на тревогите и лошите изненади. Тежка въздишка се отлони от гърдите му. Да можеше да се махне от тука, да се откаже от този проклет престол, да си отиде в Фландрия, сред слънчевите хълмисти равнини на Ено, да лови риба по бреговете на Шелда, да диша родния въздух, далеч, далеч от този зловещ дворец. Двамата с нея и да забравят, че някога са били император и императрица. Почувства жажда по нежност, утеха от мора. Мария, къде беше тя? Какво се криеше за това непроницаемо гордо чело, за тази студена затвореност? Той въздъхна. Ето Белослава вече бе дарила едно мило, хубаво момиче на съпруга си. Втората жена на Теодор Ласкарис бе родила дългоочаквания наследник на Никея. А неговата обширна, ала разядена от вътрешния жби държава, нямаше твърдо закрепнала династия. Утре да склопи очи, кой щеше да поеме тази несигурна власт? Брат му Филип бе починал без наследници. Юсташ нямаше право, като незаконороден. Сестрите му бяха женени. Неговата смърт не означаваше ли и край на Латинската империя? Отново той махна с ръка. Защо мислеше за смъртта? Болест или старост го бяха притиснали? Безумен ли беше? Какво означаваше тази сломеност? Нима бе вече изчерпал сили за борба с живота и съдбата? Той се усмихна. Не, не беше нали той, който щеше накрая да загуби мъжество и дързост. Той се отправи през мраморните кубикулуми към покоите на императрицата. Тази вечер имаше прием на венгерските пратеници и тя трябваше вече да бъде готова за вечерята. Мария хранеше новия сокол. Великолепна, рядка птица, бяла като сняг, седри ясно жълти очи. Като видя императора, тя се смути, че я заварва в парадна премяна да се занимава със своите любими животни. Ала Анри се изсмя весело. А къде е нашият нов леврие? Навръщен от обиколката си из Тракия, Анри бе срещнал търговци от север,
които му бяха продали едно нежно стройно куче с дълъг и мек като куприна коса. Еско е на разходка из градините заедно с Леон, Кунта и Сарасин. С кучета, соколи и коне се занимаваше Мария. Те бяха най-искрената й радост. Никога ли това студено сърце не закопняваше по малко крехко детско телце, притиснато до гърдите? За власт и оправа бе родена дъщерята на Йоницис, а не за дом и тихо огнище. На баща си приличаше, тъй смела и мъдра едновременно. Анри изгледа с нескрит възторг. Никой като нея не можеше да приеме едно посолство, да окрути някои недоволства, да наложи волята си. Всички тръпнеха, когато Анри заминаваше на поход, защото тогава трябваше да си имат работа с железния и упорит раб на баюлата, а то не бе лесна работа. Кой би допуснал толкова несломимост, толкова гордост, толкова коравост за това нежно лице, за тия светли невинни очи? Той приближи до нея. Много сте хубава тази вечер, Мария. Никога не съм ви виждал така. Откъде е този аксамит, тъй румен като устните ви? Тя се помъчи да отклони разговор. Не съм виждал отдавна трувера Бернар де Рен. Къде се губи този момък? Пътува за Фландрия, мадам. За Фландрия? Каза чудено Мария и го погледна недоумяваща. С послание до братаницата ми Жана. Изглежда, че тя желая отдавна да прибере в двора си прочутия певец. Отстъпих го. Мария спърчи вежди. Вдигна рамене. А барон Дю Римош, той е храбър и достоен рицар. Защо той неочаквано изчезна напоследък? Да не би и той да пътуват за Фландрия? Не, мадам. Рицарят Дю Римош замина към юг. Сега вече трябва да е в земите на арменския крал. Какво ще дири там? Изцеление. Той страдаше от тежка и жестока болест. Изпрати го по-далеч, за да оздравее по-скоро. И от какво беше болен Дю Римош? Тъй крепък, тъй цветущ? От безнадежна любов. Мария тъжно се усмихна. Гласът ти бе добър. Анри. Императорът весело се изсмя. Взе ръцете и привлече я към себе си. Горещата млада кръв заговори. Клепачите й бързо затрепкаха. Дълбока въздишка повдигна смутената й гръд. Страните й ярко заплъмтяха. Тя се помъчи да се изтръгне от тези силни, неумолими ръце. А гласът му достигаше като далечна песен, пълна с чудни обещания, сякаш слушана някога на сън. Колко съм лош, Мария! Отстранявам от вас, може би, малкото люде, които ви доставят радост. А аз ви обичам твърде много и вие трябва да ми простите. Той улови лицето й, приближи го до своето. Мария! Мария, кажете ми, какво ви липсва? Аз виждам твърде добре. Вие не сте щастлива. Не отричайте. Не, не мамете себе си и мене. Кажете, какво би могло да ви зарадва и аз ще го изпълня. Той погледна с гореща привързаност и обич. Кажете, Мария! Тя побледня, сведе очи, сякаш нещо задуши гърлото й. Да каже... Искам да махнеш латинските войски от Търнов. Искам да помогнеш на Йоан Асен да си възвърне бащиния престол. Искам да си отида там, откъдето съм дошла. Купнея под дивото ухание на горите на Орловец, по бялата качунка и жълтия ми зухар на родните ми поля, по суровия вятър на Хема, по говора на моите люде, по песните и вихрените им буйни игри. Гладна съм за мед от нашите пчели. Жадна съм за снежни преспи. Искам да се помоля в бедната и проста църквица на Свети Димитър. Искам да видя отново Радул, да чуя гласа му, който ме буди нощем, да видя черните му очи, тъй горещи и предани, да склоня чело до вярната му гръд. Но можеше ли Мария да каже това? Защо да хвърля в смут честното рицарско сърце на Анри, когато ромеите бяха нарекли втория арест? Тъй благороден и смел се бе сторил дори на враговете си. Биваше ли да поиска от него да пожертва интересите на държавата си от любов към младата съпруга? Не, не можеше. Никога.
и лъжата щеше да остане завинаги между тях. Той продължаваше да я гледа с усмихнати очи. След това бърза сянка падна върху сребристия му взор. Аз знам, че вие дойдохте при мен като залог за мир и приятелство. Аз не бях сторил нищо, за да ви спечеля. За вас аз бях избраният и наложен от чужди люде съпруг. И при това толкова по-стар, вдовец, враг на баща ви. Разбирам ви добре, Мария, но не бих ни могъл да заслужа с нещо поне малко от вашата обич. Затова пак ви питам, с какво? Кажете! Тя потрепери. Изведнъж той е пусна. Веднага почувства непреодолимото отвращение, което тя изпитваше към него. Преградата помежду им бе неразрушима. На вратата се похлопа три пъти. Маршал Вилардуен извика. Пратениците на венгерския крал пристигнаха, монсеньор. Анри се поклони, сочейки пъти към вратата. Време е да слизаме, мадам. Когато минаваха през императорските триклиниуми, той внезапно измени пътя си, кимна на жена си. Ще пресечем през синия кубикул. Подушвам, че става нещо против волята. Твърде много губят времето си там, моите верни рицари. Той внезапно отвори вратата. Петима души скочиха като ожилени. Застанаха вцепенени от страх. Анри приближи към тях. Блъсна с крак ниската кръгла масичка, заровете се разпиляха по пода. Понсле, Отон, Адемар, моята повеля няма ли значение за вас? От сутрин до вечер залагате и последната ливър от платата си да играете на зар. Всички ви е прихванал този бяс. Завчера научих, че Жан де Франзур загубил замъка и фиода си. Безумни ли сте? Още веднъж да ви уловя право в тъмницата на фанар. Император се върна към Мария, която наблюдаваше мълчаливо тази сцена и продължи пътя си по гладкото, виещо се надолу мраморно стълбище. Нямат мяра и власт над себе си, пошъпна той и погледна към императрицата. В очите му трептеше някакъв чуден, присмехулен огън. Той извади от джоба си малка кутийка. Нима и аз не бих могъл да играя с такива хубави зарове. Анри разтърси златната кутийка и отново е прибра в джоба си. Спечелил съм ги най-почтено, в славна борба. И той се изсмя от сърце. Мария внезапно спря стъпките си. Протегна развълнувано ръка към него. Дайте ми тази кутийка, сир. Моля ви се. Искам да видя заровете. О, не, Мария. Рано е още. Струва ми се, че не съм още достатъчно спечелил сърцето на моята дама. Вижте какво. Във Лахерна има една стая, наречена стая на любовта. Може би някога там ще поговорим пак по тия въпроси. А сега пратениците вече отдавна чакат. Тя почувства горчивата острота на гласа му и въздъхна. Усмивката върз лицето й угасна. Една след друга се редяха пред тях безкрайните зали на Бокулеона. И те отминаваха сред златния блясък на мозайките, сред поклоните на барони и патрици, разменяки от време на време по някоя дума, скръбни и нещастни, следвани от възторжени и завистлив поглед на толкова люди.